Здравейте от нашия канал Карта с Веган. Днес ще говорим по една интересна тема. Закупихме автомобил, който ще бъде служебен, нискобюджетен. Имахме определена сума, търсихме най-различни видове автомобили, гледахме ВАК групата, италиански, маздички, накрая се спряхме на френски автомобил Peugeot 206 комби. Реално, колата е 2003 година, не е първа младост, но колата е закупена от Италия и най-хубавото, че нямаше ръжди за тези години. Като забележки, колата имаше от закупването пригорял лак на тавана, имаше ръжда на предния десен калник, защото е сменен със същия цвят от кола, която е сложен такъв калник, който е ръждясал. Реално е била от австрийка или германка, или аз няма не мога да кажа. Също така има натиснат прак, който е от лявата страна. Това са забележките, които бяха по колата. Тя беше обявена на 2300 лева по табела. Имах ми лек пазарък, в който я закупихме. Съответно нямаше гражданска и преглед. Беше паркирана в един паркинг. Ги заплатихме. Колата ни стъпа на около 2550 лева. Всичко по колата за сега си правим сами. Ще кача няколко видеа кое какво сме правили. Сега качвам снимки от самото закупуване, цената с цената на колата. Също така искам да кажа, че беше с един супер грозни кълвки и при закупуването не ги махнах да видя седалката в такова състояние, се очаквах да бъдат най-грозния салон. Аз откри тъй наречения Рекаро салон на Бежо, който наистина е доста хубав и останах впечатлен и доста запазен. И в момента започваме с видеото. Ако ви харесва това видео, не забравяйте да се абонирате, лайкайте, ширвате, да споделяте и да коментирате. Започваме с етапа това, което сме направили, и искам само да кажа, че в края на видеото ще кача и снимки за пастирането на фаровете и набързо да кажа какво правим в момента в това видео по колата. Значи правим боядисване на таван, оправяне и боядисване на предния десен калник, също така има хубаво детайлно измиване и ще продължаваме с останалите нещица и полиране и пастиране на фаровете. Гледайте се, наслаждавайте. Почваме с самото начало. Ето е обявата на колата, сумичката, която е на колата. Ето отстрани се вижда прага и тавана, че тавана е с пригорял лак. Също така е в момента вече тук сме закупили, тук вече си снимаме таванчето, снимаме забележката на прага и снимаме и калника, да се види в какво лошо състояние беше. Калника сме го занулили, махнали сме ръждата, обработили сме го с специален препарат, който в момента го показвам на снимчиците. Тук вече калника е на шприцкит. Тук в момента показвам детайлно за какво иде реч, само сме го пръснали в долната част, обаче изцяло сме премахнали ръждата и надяваме, че няма да изби за напред. Това не е надеждата. Имаме тук там някъде отечки на шприцките, но след това ги зануляваме, което абсолютно не е никакъв проблема. Ето тук в момента нарочно ги снимам, за да се видят. Малко по-надебело го нанесохме като предпазен слой. Тук в момента започваме да шкурим тавана. Почнахме с двойна шкурка 400, 600 и 800. Сега много мнение ще има, но аз така съм решил да го направя и така го направих. Отгоре не съм бил никаква основа после на тавана. Искам да кажа, че имаше на места разни леки двамнатинки, които не съм ги китвал. В момента го показвам ефекта от зашкурването, което ми отне в порядъка на 2 дена и на около 4-5 работни часа, докато успея да ушкуря калника, докато го направя и тавана. Това е само подготовката. В момента минавам и от другата страна да се види как съм го направил. Сега в момента се отдалечавам, за да се погледни ефекта как е. Ето пак още един път да го показвам отблизко. Тук в момента скачвам няколко снимчици, така да се види по-детално за какво иде реч. След това качвам снимка, след като е изсъхнал
Ова вече е процедурата, тук още един път го минаваме между другото с водна шкурка и в момента вече сме на етапа на боядисване. Пръскаме го отвънка, не използваме гараж. Ето в момента как се случват нещата. Камъчето сме го пръснали вече с металика. Също така и тавана. Тавана тук е пръснат още два пъти. Тук стои на черти, прозира металика. Това е вече ефекта след пребоядисването. След това всичко ушкурихме на водна шкурка 1000 и 2000 и го пастирахме с тази машинцата на Райдер. Нищо особено не е, но ни върши прекрасна работа. Тук правихме също така и фаровите. Искам да покажа, да се види каква е разликата. Доста колата са живи. Изглежда доста по-съвременно в момента, доста по-добре освежена. И тук вече след хубавото почистване я измихме. Вече тук е с боядисания таван и калник. Може да има разлика в цвета, но просто цвета така са ни го направили. Аз не участвам в направата на цвета. И след това ще качим още видеа с направата на прага. Ще тапицираме воланчето, ще правим ремонт по ходовата част, ще сменяме дискове и накладки. Ето в момента и последна снимчица да се види камъчето как е станало хубаво ефекта. За финал искам да кажа, надявам се, че всичко това ви е харесало. Всичките материали, които сме използвали за боядисването са 100 лева и реално всичко ни стъпва с закупуването на колата на 2650 лева с всичките разходи, които сме дали по нея. Сега може да има доста така забележки, кусури, кой както си ги нарича, да има даже хейт мнение, но това всичко си го правя сам и пари не давам за ремонти. Също така искам да кажа, че това нещо, което в момента аз съм го направил за преблъсване, е един детайл и става дума за като таван. Той е един от най-обемистите и за един калник в Русе вземат между 120 до 180 лева на детайл, а за таван в това състояние вземат даже и до 300 лева. Значи бих казал, че само тези два детайла с пастирането на фаровете с хубава качествена паста на 3M, с всички размери с защитния слой, както си му е реда, без да се лакират. За 100 лева не вярвам някой бояджия да се хване да го направи, защото реално 100 лева са само материалите. Мисля, че доста добре се получи. Ако ви е харесало, не забравяйте да наследвате, защото ще има още видеа с тази кола и накрая ще кажем финалния резултат, колко лева ни е стъпила след всички разходи. Довиждане за сега. Не забравяйте да се абонирате в нашия канал.